Благодаря, предполагам, че изказвам общо мнение за този прочит на Дарин Тенев, който всъщност ви разкрива замисъл на панела вече, поне става ясно, че това са текстове, които се обговарят, доклади, които се обговарят взаимно. Така че без да коментирам повече, давам думата на Камелия Спасова, която ще ви представи доклада с заглавие Педагогическата провинция Лао Це и Буди Буде. Аз също ще започна с една оговорка. За мен в четенето на Цветан Стоянов има решителна разлика между състояването на един семинар, т.е. по един начин четях Цветан Стоянов преди това, много пряко мога да кажа, на един наивен начин. След магистърския курс на Милена Николчина, в която тя предложи да се четат текстове от Цветан Стоянов до текстове върху Платон, Владислав Тодоров и така нататък, чрез това, което тя нарича отварящи се контексти, т.е. да се видят как тези текстове, говоряки за Платон или за Зосима, говорят всъщност за контекста. Така че начална оговорка. Първа точка – просвещение след модернизъм, или това е част, в която се въвежда в контекста на 60-те, посочва се именик с поколението на Цветан Стоянов и се повдига едно риторично и едно истинско питане. Фигурата на Цветан Стоянов бележи хуманитаристиката ни следния сноп от явления. Използване на глобални мерки при създаването на теоретико-исторически сюжети. Това, което при него може да видим в професистиката му, е наистина уникално съжителство на теория, история и критическа острота. Нещо, което се разпада в последвалите традиции. Някои са теоретици, други са историци, трети критици и така нататък. Практическата грижа по запознаването със световната литература и теоретичната грижа за пътищата, по които тази световна литература е тръгнала. Предлагането на алегории за прочитането на собствения контекст, непресъкващата ирония в майсторския му стил. Настоящия текст повдига прастария въпрос за традицията и прекъсването на традиции в контекста на 60-те през фигурата на Цветан Стоянов, както и възможните сюжети и развръзки, които проистичат от този двоен педагогически режим. Педагогиката в исторически момент функционира не просто в обичайното двутактово превключване между наследяване и типово пласкане от предходниците. Двойна е нейната роля и спрямо съществуващата тоталитарна идеология, която зорко съблюдава и филтрира привилегированите от опасните влияния. Следователно, педагогическата задача по това време в България е осложнена. Буквалното превеждане от чужд на български език, възрожденското просветителско усилие по запълване на списъците с липсващи имена и произведения от световната литература е съпътствано с превеждането през идеологическата цепка на непознатите западни писатели и философи. Цветан Стоянов поддържа подобен просветителски идеал по изравняването с европейските тенденции без комплекса по догонването, но го прави с цялата яснота и съзнание за несвоевременността на подобна перспектива. Кръстю Куюмджиев акцентира предговора си към невидимия салон върху една реплика на Цветан Стоянов, която последният обичал да повтаря пред приятели: ние ще си останем просветители и популяризатори. Моят доклад поставя въпроса дали трябва да се чете това изказване буквално или самоиронично. Това е риторичният път. Посочвайки контекста на хуманитаристиката на 60-те, добре е да очертаем границите на това поколение, което се визибилизира с колективното ние, кои ние са обхванати от този дял.
В едно интервю Антоанета Войникова се позовава на бележка от дневника на своя съпруг, която отбелязва доста грижливо този кръг от съмишленици около Цветан Стоянов. Впрочем, дали има и други такива непубликувани записки, изваждането на които би могло да пренапише изцяло историята на гениите и техните наставници. Цитата от едно интервю на Антоанета Войникова, което излиза в вестник Демокрация след 2000-та година с Руен Руенов. Не се чува, но... Гнайте гласа, това ще е вече. Просто не върви. В дневниковите си записки той ги нарича моето поколение. Това са силна група от много талантливи хора и ярки личности. Те се появиха някак непредвидено на художествената сцена, взломно. Освен Светан, критиците Минко Николов, Тончо Жечев, Здравко Петров, Кръстко Кюмджиев, Асен Игнатов, Юлия Кръстева, белетристите Йордан Радичков, Вера Мотовчева, Васил Попов, Георги Марков, Светан Марангозов, Маран Дьозов, Любен Дилов, поетите Коста Павлов, Любомир Левчев, Стефан Санев, Атанас Славов. Тук в една вежка почерта отварям сходата за това рефлексивно изброяване. Жените, посочени като част от това поколение, са Юлия Кръстева и Вера Мотовчева, и препращам към засрещането въпросата на Юлия Кръстева и Вера Мотовчева и фигурата на Цветан Стоянов към последната заключителна глава от книгата на Милян Никочин «Изгубените еднорози на революцията». Дали в тази среда, ето кои са интелектуалците от 60-те, изброени в трите кръга, критици, белетристи, поети, дали в тази среда, вместо постмодернизъм и постструктурализъм, съзвучно с западните модни тенденции, не се подема една просвещенска риторика. През 63-та Цветан Стоянов диалога си Орфей въвежда темата за Дионисиевото, избояването на убиеца и жертвата, факта на трагедийното представяне. При прочитането на текста, съмишлениците от поколението на Стоянов стават стъписани, отчуждени. Тончо Жечев разказва за настъпилата неловкост при това саморазголване от страна на Стоянов. Дионисиевият проект е останал неразпознат, незаразителен. Случаят според Жечев е за Цветан Стоянов е показателен момент на трудност и прекъсване. Геният на хубавите разговори в този момент остава самотен. Подобно на собствените си теоретични построения от идеи и мотиви на отчуждението. Цялостната концепция от тъмните мотиви на романтизма към романтическите опити за спасение, като раздвояваща прогресивния хоризонт на просвещенските идеология, може да бъде четена, подобно на романите му, с параболичните линии, които отправят към своето време. Романовият герой, интелектуалецът Буди Будев, авторът на трагедията на епохата, в финала на този роман се опитва да обясни на актьорите от Булгаришен циркус, че не играе, а че опасността е реална. Той вижда себе си отново през Дионисиевата фигура на жертвата. Не, не, моля ви се, не е номер. Пред вас е една жертва на шайките. Да, тук има едно теоретично отклонение. През зимата на същата 63-та година Кюсер праща пространно на 4 декември 63-та пространно писмо на Лакан, забележително писмо, действително има толкова много финни моменти, които поднася към цялата теория и практика на Лакан, но и общите въпроси, които повдига Алкюсер в това писмо, в което предлага във връзка с психоанализата подстъп към една възможна, и той така я нарича, теория на педагогиката, в която е ключово да бъдат разграничени педагогика от идеология. Според Алкюсер има радикално прекъсване помежду им. Там, където идеологията се писа като практическо знание, педагогиката предлага саморефлексия върху собствените си техники. За него спорът не е между чистите техники без теория и чистата теория, доколкото са невъзможни чисти техники. Алтусер подчертава, че всички техники, които искат да са просто техники без теория, са идеологи. И те се прикриват именно под булото на невинността. Тяхната неконцептуализираност, липсата на експлицитна теоретична обстановка е мястото на зева между идеология и наука. Алтюсер настоява върху концептуалната тяга, която идва от понятието за прекъсване.
Тя може да бъде разбрана само отвън, биологията. Интериоризирането на живеенето вътре може да бъде само, схванато само от теоретичния екстериор, от минаването отвън. И в този смисъл, чете алегорията от романа, изключителната биография на Буди Будет. Буди Будет предпочита тази теоретична позиция по отиването отвън котловината скритост при опита да търси все по-обхватно изработване на външна гледна точка. От малкото гръче към големия град, после към Париж, Виена, Унгария, Европа, Африка, Америка, светът, наистина да намери вън поставена позиция, с което да рефлексира върху идеологическите предпоставки. Но шайките са винаги по петите му, затягайки своите обръчи. Две. Педагогическата провинция, национал естетизъм и аскетизъм. Има една реплика от Гьоте Вилхелм Майстор. Истински ученик се научава да извежда неизвестното от известното и се приближава до наставника. Педагогическата провинция като просветителска утопия алегория, през която може да се подходи към експозицията и продукта при Цветан Стоянов. Подобна алегория най-ярко критически е разгърната в диалога Китайска хроника в 67-ма и две дни по-късно в романа Изключителната биография на Буди Будет. Този роман може да бъде разгледан като трансформация в превръщане на жанра на Вилдонс романа. Трябва да се върнем към генезиса на утопията за педагогическа провинция, трябва да въведем контекста на немското просвещение. Това, което е любопитно, е, че едновременно в момент, когато Гьоте издава началото на 19 век, 1821, втората част на Вилхелммайстер, години на странстване или отричащите се, в този момент с отричащите се е важно, горе-долу по същото време, 27-ма година на един симпозиум в Лайпциг, той започва да говори за световна литература. Т.е. има някаква такава конгломератна общност между идеята за Билдунгс и идеята за световна литература. Гьоте е категоричен, когато говори за световна литература. Повече с писма не може да се прави литература и наука. Те са вече неефективен инструментариум за освояване, установяването на социални мрежи. Необходими са научни пътешествия и живи разговори. Сега тук се очертава, има такова четене на Билдунс романа и на специално на Вилхелммайстер през Лакула Барт, като изработваща политически, докато говори за образование, всъщност се изработва един политически инструментариум, нещо, което Лакула Барт нарича фикция на политическото. И тъкно тя ми се струва по интересен начин преобърната в приводите. При извеждането на диспозитива, който стои зад утопията на педагогическата провинция, могат да бъдат извлечени три водещи принципа. Оглеждането на биографичното и контекстуалното, на естетическото и политическото, превключването между теоретичните нива и техническите умения. Много се държи в педагогическата провинция, че колкото и да се занимава с история, трябва все пак да се стигне и до някакъв техния, някакъв занаят трябва да се научи. И не на последно място, динамиката между изолационната утопия и съграждането на благия полис. Разбира се, такова утопично полисно моделиране, поне от държавата на Платон, пряко отваря въпроса за образованието. Билдунс романа, този биографичен хронотоп, който се насочва към наболелите въпроси от деня, тези горещи точки, които са все още до толкова травматично присъстващи, че за тях е трудно да се преценява отстранено. Тук въвеждам, препращам към интерпретацията на Томас Ман от есето на Гьоте и Толстой.
за да се наблюдете тази дихотомия между здравите болните гени през една алтернатива на Ничевия Дионисов дух на музиката. Значи за Томас Ман, Гьоти, педагогическата провинция, е много важно установяването на унази дисциплина, ритъм, които се сливат сякаш в някакъв общ робот, някакво хореографско единство. И ако препратим към това, което се говореше в сутрешния панел, това съвместно пеене и сливане в един общностен глас. В тази връзка Цветан Стоянов се оказва по-близък именно до тези болни гени, до Шилер, Достоевски, до редицата на раздвоените. Избавяйки себе си, своя образ и своята биография, както обяснява Бахтин, е особено с конструирането на самия хронотоп в Гилдунс Романа. При него е едно огледално вписване на личната биография и историческия контекст. Себеформирането и формирането на фикциите за политическото са в особена диалектика при жанра на образователния му роман. Той позволява да се вижда как протича времето през пространството, да се проследява ходът на човешката история в пространствените категории на наратива или, докато прави себе си, на история собственото си време. За да се подчертае какъв е залогът на педагогическата провинция при Цветан Стоянов, е важно да се види модерното разгръщане на Гьотовата утопия през визиите за кастелистката убийка от играта на стъклени перли на Хесе и пространството горе в Вълшебната планина на Томас Ман. Аз сега ще препратя към едно изследване на Александър Панов от миналия ден, когато той въведе пространството на Кастария, за да каже какво правиха преди, а ето ни, нас, ние съвременици сме едни касталици, които си играят на стъклени топчета, но според мен не трябва да се изпуска, това е важното и в романа, че майсторът Кнехт не може да не напусне Кастария. Този финален жест на романа е свързан с напускането на Кастария. И тук препращам към една интерпретация на Димитър Вацов, Йозеф Кнех зарязва играта на стъклени перли. И там той се занимава отново с контекста на 60-те и 70-те и по-специално с реакциите, които предизвиква теорията на Тодор Павлов за теория на отражението. Като тук мисля, че има една голяма задача пред българското литературознание да се види колко недоразбрано в определени литературни кръгове остава миметичната теория, защото много често, дори когато е критикувана, тя е критикувана именно като теория на отражението. Това, което много често се разбира като антромиметизъм, е всъщност една отраженческа теория. Така, урязването на политическото средство, светското, бюргерското в тези романи предприето, но то взривно се разгръща в финалите на романите. Магистър Луди, Кнех не може да не напусне Кастария, Ханс Кастроп не може да не слезне в разнината и да се включи в войната. Последният жест на отричане, от процеса на самоотричане, последната стъпка, революционния изход от постъпателното постигане на пълнолетието, ми се струва момент, който не бива да изпускаме, когато четем Караблите на Цветан Стоянов. Излизането от половинността е централно при Будев Будев. Обучението чрез новене по политическата европейска сцена е преобърната форма на Билдунс романа, която познава и отмества както Гьоте, така и Томас Ман и Хесе. Иронично е запознаването с новите школи и тенденции в европейската хуманитаристика, редактиращи марксизма, екзистенциализма, феноменологията, психоанализата, Батавия, ексцес.
запознаването с тях, налага си непрестаното дописване и редактиране на трагедията на епохата и болезнено повтарящото усещане за демодираността на написаното от Буди Будев. Не през учители се обучава Буди Будев, а през книги. Тук в Бучета въвеждам един текст, четен на семинара в Люречица май 89-та, постмодерната библиотека на Миглена Никожина, където ясно се заявява тезата за отсъствието на учителя. Ясно е, че това отсъствие на учителя е пряко свързано с време, в което учителя е с главна буква, въобще фигурата на авторитета е ясно маркирана, така че перспектива за продължаване на някакъв педагогически проект се явява не живото влияние, а именно книгите. И тук не си иска в дискусията да повдигна въпроса именно какво става с 89-та. Възможно ли са живи традиции или напротив трябва да се настоява отново върху прекъсността. Три просвещения като общение и наложено просвещение. Цитат от китайска хроника. С течение на времето нещо се промени. Каква е парабулата в китайска хроника и изключителната биография на Буди Будев? На пръв поглед има отговорност на техните траектории. Докато в края на диалога Лао Це се завръща към света, напускайки изолацията и планината, то Буди Будев изминава целият път на самоформиране, преместван от книга на книга от град на град, за да се върне накрая към котловината. Той сякаш отказва своята амбиция да направи разумна сметка на своето време и издаде назад в философския ръкопис трагедията на епохата, предавана от един българин. Но от друга страна, просветителската позиция не може до край да обере мащабите на Буди Будев. Той е раздвоен между жизнения принцип на Мардук арменица от просветители винаги имало нужда и романтическия възглед, че на хората не е достатъчно да бъдат просветители, човек е създаден да твори, не да подпира. Тук аналогията е към това пребиваване на Буди в станцията 20 век, в което те са част от един проект, в който сякаш хората трябва да бъдат ремонтирани в подпирането на режима. Това нещо е наложено. Работата в тази станция е наложена от един униформен мъж на Буди. Влизайки обаче в детайлите на критическия диалог и романа, въвеждаме разграничението между два типа просвещенски проекти. Просвещението като общение и наложеното просвещение. В алегорията на китайска хроника Лао Це защитава просвещението като общение, докато Конфуций просвещението отгоре. Нормативното наложено държавнически контролирано. Те са още старото момче и учителят, относното срещу писменото, идилията срещу хоризонталната утопия за свят градина. Конфуций предлага нови просветителски методи при изкореняването на триглавия и драка на порока, изявяването, самотението и задоволяването. Тук искам да подчертая този момент с новите просветителски методи, които предлага Конфуций. Диалогът излиза в брой 5 на септември 67 година, лунвъзната статия на който има следния цитат. Решението да бъде свикан конгрес на културата у нас е напълно в духа на демократичните традиции на нашия народ и напълно в стила и методите на нашето обществено развитие след историческия приюски пленум. Дал възможност за всестранна творческа изява на народния гений. Първият конгрес на културата несъмнено ще даде нов, още по-голям тласък на социалистическата ни култура, изчистен от наносите на буржуазната идеология и от отровните бурени на догматизма и сектанството. Така че ми се струва пряко проблематизиране на просвещенските методи, свързано с този конгрес на културата през 67-ма. Реформата на конструкции предлага една паноптична реформа за постоянен надзор и следене над обществото. Комичният плат на диалога е въведен през учениците на Конфуций, учителя, той е така означен, учителя с главно,
И това са образите, войническите образи на Фу и Чу. Фу е жертвоготовният ученик, който със всичко се съгласява и всичко приема буквално, докато Чу е секретарят, който постоянно записва думите на учителя. Антагонистичното противоборство между двамата стига до бой, когато Чу иска да запише противниковите доводи на Лао Це, докато Фу смята за недопустимо да се документира тези долни клевети. Алегоричното четене нюансира комичното, вече трагикомично, докато двамата най-мъдри разговарят, Лао Це и Конфуций, техният разговор е тайно подслушан от скритите в тревата ученици. Фу и Чу са двете страни за вписване в системата, легалния и нелегалния. Фу е правоверният възпроизводител на идеологическото клише, докато Чу, обладан от страста, всичко да записва, би бил перфектен агент от държавна сигурност. Какво всъщност желая Конфуций? Да води хубави разговори за реформите и методите за възпитание с Лао Це? Не. Той иска авторитетът му да бъде признат от Лао Це. Учителя да иска да бъде обявен за ученик, да привлече на своя страна неговия символен капитал, да го употреби. Тук има една препратка към Владислав Тодоров, която не бъдат сега. Играта на учител и ученик става лесна плячка на манипулативните игри на властта. Лао Це от своя страна вижда в Конфуций опасността от лесната подмяна на знаците, от необходимостта за прекъсване на нишките, и тук връщам към това прекъсване, за което настоява Алтюсер, като акция на съпротива и отпор. Срещата му с Конфуций е изваждана от вцепенението и идилищния унес. Тя го предизвиква да пише, да слезе долу между хората, да служи на просвещението като общение. И четвъртата написана част е въпросът за езика. И тук ми се струва, че много важно е това, което може да го видим тръгващо от Цветан Стоянов и според мен много ярък начин разгръщащо се по Орес 80-те, а именно тази сглобка на теоретичния и метафоричен език. Едно теоретично говорене, което непрекъснато извайва своите концепти чрез метафоричния потенциал. Свързани с възможността за такова параболично, алегорично поставяне на тезите и с това.